Здравейте, YouTube, аз съм Red Bull на Дед. С мен е Хюстън. Аз съм Хюстън. Те са тук и това е клипче, Лайно. Ей, помощ! Добре, това е пишката на Спънчбол, виждате я. Ей, що? Така, хостера, дали играе в един сервер с хамъчи, хостера го нема, отиде да муе, като свиня. Стига грифа, мангал! Ай! Малко падна момчето, нищо. Сега ще грифам друго. Абе. Сега той ще сгрифа пишката на Спънчбол, затова трябва да бъде наказан. Не, Моята грифа му моята- краката. Ей, мангал! Няма да му чупи Абе, газа, бе! Не му чупи пускам те газа, в бе! джайла. Не бе! Да, я го пусни в джайла, аз ще снимам как се измъчва човек. Айде, пускай го в джайла. В джайла ли го пусна? Пусна ли го е? Чакай. Този гей излезна, така. Този сервер, в този епизод аз ще ви покажа как се изнасилва човек в джайл. Не, зад сила ще избега. Зад сила. Аре, бе, мангал. Добре, влизам. Влез, бе. Не, чакай, аз ще го изнасиля, бе. Чакай. Виж, бавна смърт. Значи, не, върни... Къде отиде, бе? Чакай. Стой, ако е. Добре. Това не беше... Аре! Мангал, върни се, бе. Та пак, това е клип. Трябва да стане добре, а не военно. Не зле. Аре! Къде отиде, бе? Абе, зад ти си го, не искам така да умре. Искам аз да го убия. Не, за да не го искам така да умре. Аре, къде си, бе? Та пак. Той умря. Браво, тъпо го, ай. Ей, аре, стой сега, хил съм, моля те, за клипчето, ай са. Абе, тебе, бе. Я ме опни, бе. Опни, бе. Я ме опни. Чай са. Така. Стой тука, бе, мангал. Мръдни, бе. Ема. Какво стана? Ами, сега ще покажем Измъчваме Хилсън. Сега ще покажем на YouTube как се измъчва човек. Не, той грифа. Грифър. Майк ти, бе. Абе, след долу, бе. Айде спре да грифате, бе. Бати. Готов? Абе, къде ти това момче, бе? Обясните. Що лава вътре, бе? Абе, стой сега, бе. Абе! Показвам... О, мага, бе. Так ще Браво. Значи, сега ще покажем на YouTube как се измъчва човек. Вече ме банаха, ти кажа. Кой, бе? Да. Хюстън, отпаднат се. За хак. Хилсан, влизай в сервера, бе, мангал. Трябва да покажем на YouTube как се засила човек. Аре, бе, стъпак, влез. Колко са мили. Сапа с Хансман. Ей, какво е грифа от това? Аре, мангал, бъде се, бе. Той се... О, Е, така се измъчва човек, виждате го. Дай той левка, защото е мангал. Не, изкарай се, разкарай се, не се измъчва така човек. Добре, покажи бавното измъчване. Чакай, бе, шо ми отиде пръчката, бе. Чакай, бе. Хатман, ела тука, ще покажем как се измъчва бавно човек. Чай, аз имам по-тежката пръчка, Блейз. Златна пръчка. Има огнена хуйчи. Хюсен, идваш ли да ти покажем бавното измъчване? Не идвам. И чао. Що? Шо, бе? Варе! давайте, измъчвайте мен. Добре. Не, тук ще бъда. Добре. На Ето гъма го. ли си? Пуснах си гъма 0. Не! Така, сега пишеме малко да погори. Хел. Не. После правиме така. Я хелваме, за да не умре. После правиме така и после така. Видяхте ли? Добре, сега тя чупи. Нека да я удавим. Ей, удави се, бе. Не! Сега, бавното измъчване, което започва. Не чупи мите. Нека, можем да я... Абе, кой ме уби, бе? Нахай. Е така е бавното измъчване, скейте. Не! Аз съм камерата, бе, та пак, кой ще снима, като му убихте? Той се отда.
Ама това стана на лава с водата. Не, измъкнах се. Е. Та. Е, Тя затвори къде се избъкта и отива да лапа спермата на Спонж Боб. Сега ще бъде наказана в спермата на... Абе, майка ти е, не аз бе. Хюсън, Ей, не! Умри! Майка ти! Добре! Не, аз съм камерджията, ей! Кой ще ти снима? Е. Джелнат убийства на камерамен. Абе! Приложено ви е бавното измъчване. Не! Почваме. Започваме, Сашо. Не, чакай само секунда, аз съм камерджията, бе! Добре, тъпа хер... Измъкната си! Мри! Дай пръчката, мало! Хюсън мръсна. Хюсън, играй ма, не грифай, става ли? Е. Стой са, Издай вътре. значи, нека покажем на хората, давай изнасили я, ако обичаш, аз ще снимам Ама, добър кадър, ето тук вътре. Чакай, ма. Наблюдаваме. Слизай долу, бе. чакай, искам да умра от високо. Аре, слизай, бе. Добре, Чакай. Затваряй, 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 затваряй. добре, добре. Затваряме, ето, слушаме, ето. Гледайте и сега. Затворихме. Чакай, Кой е бе. вътре? Чакай, бе. Лиса. Двама са. Пукнете ме! Да, и ето така се засилва. Чакайте малко, ще добавяме ефекти. Стой. Аре, върни се вътре, мало. Не, аре, върни се, бе. Върни Не бе, се. не бе, Не, бе, кюнаха ме. Абе, опкайте май мене, бе, педераси! Аре, върни се. Тъпа я ми так. Джелнат за псуване на Чакай, падам, хората. бе. Чакай, бе, падам. Падам и високо. Ето, идвам. Уи. Не, бе, так му щях да падна. Вътре ли си, бе? В клетката ли си? Хансма трябва да телепортираме тук. Аре, бе, Чакай, бе. Падам, не ме убивайте. Падам добре, сега. камерджията не може да излети. Ай, излети. Ето. Уу. М. Аре, влез. Телепортнете и двата човека тука. Хюсън и Хансман. Ева, вътре ли си, бе? Чакай, сега падам. Той грифа Спонж Боб. Не пипай. Ей, бе. Хюсън, престани. Няма, защото съм маджало, че. Щото грифа Спонж Боб. Абе, сега ще пиша само по... Не? Добре, сега ще да кажем Хюсън. Спри. а, Грифаха ми Спанч Боб. Карай се, бе. Ето, кикнахме го за наказание, че е грифа и го убирахме, че е тапак. Това ще Не, паднах. Не, Мама. стой са. Значи, влез вътре мало. Сега ще се изпръсна върху тебе. На, лапай. О, yes! Дай майна! Абе, майка ти! Добре, това беше грубо! Това беше наистина грубо! Добре, сега да се издръпваме. Помощ. На ти бе! На! Да, yes, давай! Изперихме малко камерата, но нищо. И ето! Готово е! Те бе! Ти си О, пепа. Крипър, давай. Да, добре! И смятам Не. това да е това клипче, че вече станаха груби нещата. Нека да измъчиме Не. Ева. Не, не Забавното, искам. бавното умиране, вижте я! Вижте само някакви крака! Война! Ето! О, газуй! О! Дай да спермим! Край, Хюсън. Шамбан, Хюсън. Нека! Чао. Бързо следва! Защо Защо? Да! Тя умря! Това беше измъчването на този епизод. Да. Елате тук, мангали. Елате тук е мангали. Много мил човек. Добре, аре, идвайте тук. Опа, умрях. Аре, елате! Хюсън, ти си баннат за грифане. Що съм делпнат, бе? Ех, майка ви. Ела тук, ево. Добре, значи това Добре, беше чао. за този Няма се епизод. видим до следващата година. Това Що? беше за този епизод. Аз бях Red Bull. С мен бяха олигофрени. И Аз... абонирайте, харесайте, Всички дайте не лайк. се Чао! абонирайте